Мари, къде се загуби? Чакам те от половин час. Бояне, съжалявам, но аз официално се пренасям тук. Намерих си перфектното място. Пак ли се разсейваш? Нали отида в Мебели Станков само да разгледаш? Да бе, но тогава седнах на ъглов диван Кампо 1. Седалките му са в страхотен бъбъл вариант, изключително пухкави и меки. Буквално имаш чувството, че те прегръщат, изобщо не ми се става. Добре де, меке. Но нали не трябва нещо практично? Къде ще съберем зимните възглавници и завивки? Спокойно, помислила съм за всичко. Под лежанката има изключително просторна ракла, в която можеш да прибереш абсолютно всичко, без да заема излишно място в гардероба. Добре, ами ако не останат гости с преспиване? Моделът разполага с бърз механизъм за сън, който за секунди превръща дивана в широко и удобно легло. Добре, убеди ме. Прати ми локация да го видя и аз. Шоурумът на Мебели Станков е в град Божурище, улица 8 март 3, или можеш да видиш дивана и на станков.bg, ама айде побързай, че докато дойдеш може и наистина да съм заспала.